Още един нов събеседник имаме тази сутрин. В предаването сутрин с нас Росица Райкова, началник отдел инвестиции в община Стара Загора. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че приехте тази покана. Да кажем, че времето навън е доста сложно и въпреки всичко стигнахте до студиото. Да, благодаря още веднъж за поканата и да, все пак тук съм, въпреки времето. Сега да кажем, най-напред, понеже за първи път идвате в студиото, да кажем няколко думи, т.е. вие да кажете няколко думи за обхвата на дейността ви. Началник отдел инвестиции звучи твърде общо. Да. Да. Да, Росица Райкова се казва, началник отдел инвестиции. Това е отдел, който го има, може би, от година и половина. Това, с което се занимава отдела, е основно насочено към привличане на чуждестранни инвестиции, колкото и така тривиално да звучи, но и не само. Знаеки, че бизнесът в Стара Загора също е един вид потенциален инвеститор, ние също се стремим да подпомагаме с каквото можем техните нужди и запитвания, когато има, разбира се, такива. И по-глобално, освен привличането на чуждестранни инвеститори и бизнес в града, е по някакъв начин да промотираме града като добро място за правене на бизнес. Защото за да дойда тук първоначално, някой трябва, нали, така, да почушне, така да се кажем, за Стара Загора, какво точно предлага, какви са възможностите. Така че в най-общо казано това са двата аспекта. От една страна, ние да ги накараме да повярват, че това е хубаво място. Място, където действително те, все пак говорим за бизнес, могат да изкарат пари. Разбира се, място, което те могат да бъдат подкрепени. Тоест, ние сме там, за да им помагаме. И съм благодарна, че имам това удоволствие да работя в Стара Загора и да помагам за това града да се развива. Много хубаво се получи това съчетание, че в първата част си говорихме с Атанас Михнев, който има идеи в областта на инвестициите и така каза доста категорични неща, свързани с липсата на такива инвестиции. Та сега да можем да продължим този разговор с вас. Да, защото той каза, няма нула инвестиции. От София до Стара Загора, като пътувам, има заводи в Пловдив, в Пазарджик, в Стара Загора няма. Аз затова казах, че има и местен бизнес тук. Нали? Uh-huh. Не трябва да забравяме, че хората, които инвестират в града и се дълги години, и то не само български фирми, но чуждестранни, все пак създават бизнеса тук и го развиват. Така че не трябва да пренебрегваме хората, които с години градят това. Разбира се, има още много какво да се желае. Трябва да се знае обаче, че процесът е бавен. Нали? Ние не си представяме, че просто една голяма мащабна компания просто ще дойде тук. Просто е така. Нали? Те нещата се случват малко по-далеч. Нали? Ако погледнем на по-макро ниво, първо, България трябва да бъде избрана от въпросната компания. Нали, знаем, че ние се конкурираме с други държави. Естествено, предимството при нас са разходната ефективност, първо данъчната система, която имаме. От една страна и разходите за труд, които все още са така примамливи за чуждестранните инвеститори. Добрия имидж, който държавата има навън, също е много важен. Наскоро четох, Европейската комисия публикува своя годишен обзор за устойчиво развитие, където се показват всъщност държавите, които са с макроекономически дисбаланси, и с голяма радост установих, че за втора поредна година България не е включена там, което е един вид сигнал на инвеститорите, че всъщност България се справя много добре по отношение на
поддържането на тези индикатори, които са важни, които всъщност определят коя държава да изпадне в... Кои са тези индикатори? Някои от индикаторите са свързани с това на какво е състоянието на държавните предприятия, какви са разходите на труд спрямо производителността на труда. В смисъл, в тази насока са... Всъщност, също беше много интересно да разбира, че Румъния, която беше посочена като, нали, изпреварваща ни, е в процедура по свръхдефицит, да. Което така също е сигнал за инвеститори. Така че има неща, които, нали, още на по-високо ниво се откоряват и се гледат отстрани. И вече оттам нататък, когато вече нашата държава е... Ние говорим за случаите, когато инвеститорите са избрали България. Въпросът е... Ние пак се конкурираме, да, с други градове. Как да се насочат към Стара Загора? Нали? Това е вашата работа. Нашата работа е, ние много активно работим с Българска агенция за инвестиции. И всъщност предварително там има една преселекция, защото всеки инвеститор има конкретни изисквания. Да. Нали, ако той това, има изисквания... Това всъщност, да, е въпросът ми, от какво се интересуват и какво искат инвеститорите, за да изберат определено място? Различно е, зависимост от това в какво направление, да, е дейността, която развива някои. Разбира се, но ако има някакви общи елементи, които да са свързани с града и с условията, които предоставя на общинско ръководство. Основно това, което се изисква, с големи площи парцели. Също много важно е разходите за труд, нали, какво е нивото на заплащане в града. Образователното ниво също е много важно. Това, което се гледа, това са задължителните условия, които когато дойдат или когато имаме запитване към нас, нещата, които те ни отправят като въпроси. Има ли достатъчно квалифицирани кадри, т.е. обучени в конкретни области? Какво е нивото на заплащането пак по определени специалисти? Има ли достатъчно терени, които всъщност те да могат да използват за своето производство? Също дали има достатъчно халета, ако говорим за IT сектора? Има ли достатъчно подготвени кадри? Има ли какво достатъчно... им отговаряте? По тези три основни така изисквания? Ние... Това, има ли достатъчно парцели, например? Не са достатъчно. И в тази насока се работи, знаете, че индустриалната зона, която... Нали за това беше създадена всъщност? Да, това е основната идея, и тя доста добре работи, успява да покрие нуждите до момента на запитвания, но ще бъде необходимо да се направи нова, да има разширение на самата зона, и радостното е, че се работи в тази посока, така че да можем да... Какъв процент от площа е заета в индустриалната зона? Мисля, че близо 80% е вече заета, така че малко парцели са останали. И за това се работи вече в посока да се увеличат, да се разшири всъщност индустриалната Къде? Зона. В тази част на града ли? Не, може би когато дойде време ще... Не му е дошло още време. Да. Добре, можем ли да кажем тогава, има ли достатъчно квалифицирани кадри? Зависи пак в коя да, сфера говорим. И за коя сфера можете да предложите такива? Пак ако става въпрос за IT сектор, защото беше споменато... Да, така, като едно своеобразно продължение ни се получава днес да, разговора. Да. Много интересно, защото аз също като един млад човек, който завърнал се от дълги години извън Стара Загора, това ми беше първото нещо, на което се фокусирах, IT сектора. Разбира се, вече беше започнала работа по това направление. И направихме тази година една много голяма конференция с всички големи IT компании, и ги поканихме в Стара Загора, за да видят всъщност какво предлага града, и останаха много очаровани от това, което видяха. И веднага след това всъщност започнаха и по-конкретни запитвания. Имахме едно запитване от сравнително средна по големина компания в IT сектора. Но предвид ситуацията с COVID, нашата идея е да се позиционират тук в Стара Загора, нали? Да. Не да... Така, да се върнат въпросните млади семейства или хора. Или... Точно така, за това става въпрос. Но тъй като COVID така малко или много ни попречи, повечето компании вече избягват да наемат офиси, т.е. не може да ги позиционираме трайно в града. И всъщност по някакъв начин COVID, както попрече, така и помогна. Нали? Попрече ни на нас да установим трайно офис на някоя голяма компания, но пък помогна на много хора да успеят да се завърнат в града и всъщност да го преоткрият, нещо, което и аз направих преди няколко години, всъщност преоткри града
И разбрах, че има много неща, от които се заслужава да се остане, да се живее. И който има амбиция и иска да работи, всъщност... Кои неща ви привлякоха? Първо, тъй като сме младо семейство, това, което ни привлече, е така уредеността от гледна точка на градини, паркове, възможността за достъп до детска градина, без да мислиш, нали, дали ще успееш да се класираш или не, разстоянието, бързо и лесно можеш да се придвижиш. Това са от нещата, които всъщност са много положителните, важни. Положителните, да, са много страни. Важни. И всъщност много време, разходи пестиш точно от това, че града е малък, компактен и че всъщност има достъпност до повечето места на града. Какво ви липсва? Ами за момента нищо не ми липсва. В смисъл, особено в тази ситуация, в която всички сме изолирани. Да. В общи линии липсва ми, може би, комуникацията, срещите така по-активно с хора, това, което е имало преди, така че да можем да си обменяме идеи, да бъдем... Понеже, като поглеждах и се готвих за този разговор, видях, че точно преди една година сте имали една онлайн среща с шведски инвеститори. Да. Какво се промени за тази една година от тази среща? Имахте ли още такива или такъв интерес? Имахме конкретни, за така да кажа... Какво стана с шведите първо? Шведите... сега, пак да кажа. Различно е, когато ситуацията не позволява да комуникирате на живо. Да комуникираме на живо, да. Ние това, което направихме, беше първоначално да представим града, както каза, като едно добро място. Нали? Никой не очаква, че веднага ще дойдат. Да, нали? Ще кажат, веднага да инвестираме. Пак казвам, в смисъл, много е динамичен процеса. Има компании, които идват при нас, запитвания след това, отиват някъде другаде. В различно естество са, не са само шведи, в различно естество са компаниите. Така че много е динамично и малко или много с политическата обстановка също по някакъв начин това повлиява на намерението. Видях, че на представяте три основни сфери: винопроизводство, автомобилостроене и IT-сектор. IT-сектор, да. Като мога да кажа, че IT-сектора доста добре работихме, автомобилостроенето доста голям интерес имаме от компании. Така че, може би е наред винопроизводство, но то така иначе беше представено. Това са съществуващи сектори, да, в региона. Да, беше представено региона. Доста добре с Британската търговска камера, имахме срещи там, така че мисля, че и в този аспект успяхме да покрием на този сектор, така се каже. Как в тази една година и въобще от позицията на днес представяте града? Има ли още сфери, които прибавите към тези три? Ето сега ми на първо четене, тъй като наскоро правихме няколко анализа, сектор земеделие всъщност е един от силните сектори на региона. Здравеопазването също е сегмент, който може би е добре да бъде покрит, особено в ситуацията, която ни върхлетя, така да кажем. Още повече, че дигитализацията също върхлетя със силна скорост. Върхлетя, да, точно. Така че, може би, дигитализирането на тези сектори по някакъв начин, така да го обобщя, може би е някакво поле на работа, което... А като казвате дигитализация, обещахте инвестиционен портал. Там какво се случва с него? Да, ще го има. Работи се по него. Малко по-сложно е, тъй като се изисква работа с IT специалисти, които имат различни мнения, ние имаме различни мнения, така трябва да се напаснем. Така че има някакъв работен вариант. Надявам се до година вече да е готов. Добре. Още нещо да добавим ли към този първоначален разговор, който виждам, че е твърде общ, но...
Очевидно да. нямаме нищо. Ами... Някакви конкретни хора, които ще дойдат или ще инвестират. Ами, вижте, не можем да кажем, защото Mm-hmm. това е конфиденциална информация. Не можем да съобщим така Добре. просто Само с дай не. Да, скоро очакваме. Много Добре. скоро. Да се надяваме, че ще има. Между другото, аз нямам как да не ви попитам. Имаше проверка вчера от КПКОМПИ в общината. Това вас засяга ли ви по някакъв начин? Ами, не ни засяга. Нашата работа не е свързана с обществени поръчки, така че може би да. на По-скоро хората, които... Като общ климат и като общо усещане. Надявам се, че няма да помогне. Мисля, че не знам какви са резултатите. Мисля, че няма да има проблем. Така, че първо ще бъдат оповестени, очевидно. Ами, сигурно. Надявам се да всичко да мине наред. Добре, нещо да съм пропуснала да ви питам. Ами, кога не всички, казахте портала, имат... ще го... Следващата година, надявам година. Се, в началото, да. Okay. Така че всички компании, които имат нужда от съдействие в Стара Загора, могат да се обръщат. Да, всъщност, това ли е целта на този портал? Там да бъдат събрани интересите на всички компании, които проявяват към Стара Загора или... Да, ще има информативна част, която ще е полезна за компаниите, ще има анализи, ще има новини, ще има също съобщения, които идват дали от нашата страна, от града, или от България, или от Брюксел, така че в различно направление. Колко ще струва? Ами колкото струва един нормален сайт. Този отговор, един нормален сайт може да струва от до. Ами, не, действително сайта не е скъп и той не е някакъв сложен сайт. Ние не искахме нещо сложно, ние искахме нещо, което да е полезно. Не, защото би трябвало да е публична информация, колко струва, затова ви питам. Ами, както казах, не в рамките на нормалното е. Добре, така след като не може да кажете точна сума. Добре, благодаря. Ще очакваме с интерес още новини от вас. И така да приключим днешното интервю. Благодаря ви за участието. Така приключваме наистина с днешното издание на предаването. Русица Райкова ни гостува, началник отдел инвестиции в община Стара Загора. А ние ви желаем успешен ден.